Честит празник на всички дами в Медицинския университет Пловдив, успешни жени в науката. За мен е привилегия да ви поздравя с този ден, 11 февруари, Международния ден на жените и момичетата в науката. Надявам се отбелязването на този празник да се превърне в традиция, защото светът има и винаги ще има нужда от жени, които работят в областта на науката, с тяхната проницателност, идейност и емоционална интелигентност. На този ден, за осми път, сега светът си припомня епохалните открития на жените учени. На първата жена нобелист и единствената с две Нобелови награди за откритията и за радиоактивността – Мария Склодовска-Кюри. На английската химичка Розалинд Франклин за откриване на структурата на ДНК. На Дороти Ходжкин разкрила структурата на инсулина. На астронома Сесилия Гапошкин открила състава на звездите. На американката Грейс Хопър за разработване на множество компютърни езици. На Мария Монтесори за въвеждане на специфични обучителни програми на деца с особени потребности и, разбира се, на много други. На този специален ден, уважаеми дами, искам да споделя с вас, че съм горда като ректор с вашите постижения. Постиженията на жените, учени в Медицинския университет Пловдив. Признавам с удовлетворение, че в нашето висше училище от десетилетие има много дами, които са отдадени на науката. Макар и на различна възраст, те са спечелили респект и признание не само в собствената си страна, но и в чужбина. Не само сред професионалната гилдия, но и в обществото заради мисията, която достойно изпълняват. Знам, че тази отдаденост е свързана с лишения и премеждия, които сте преодолели успешно, за да стигнете до тук, но ви уверявам, че всеки миг от този живот и предизвикателствата в него си заслужават, когато са съзидание и работа в името на научния напредък. Благодаря ви, че сте част от Медицинския университет Пловдив и представящи този университет достойно като учени. Искам да ви пожелая да сте здрави и силни, за да сбъдвате мечтите си и да покорявате нови върхове, но и да бъдете щастливи, много обичани и уважавани. Нека дните ви са изпълнени с хармония, топлина и усмивки. Да сте все така посветени на науката и с много енергия, амбиция и търпение да правите невъзможното възможно. Международния ден на жените и момичетата в науката, мога да кажа, че съм изключително щастлива, че съм точно аз част от този не толкова малък процент за Република България, а именно 49.1% изцяло съпоставим с мъжете, занимаващи се с наука. За в бъдеще бих искала да пожелая на всички жени и момичета, които се занимават с наука, да не спират да мечтаят, да осъществяват своите идеи и проекти, защото всичко е възможно. Няма наистина невъзможни неща.
Уважаеми колеги, студенти и приятели, имам огромното удоволствие и чест, че днес заедно с вас празнуваме Международния ден на жените и момичетата в науката. Това е ден, в който се сбъдна една дългогодишна моя мечта, благодарение на подкрепата на първата жена ректор на Медицински университет, професор доктор Мариана Мурджева, и на професор доктор Виктория Сарафян, председател на културна и социална дейност. По случай празника днес искам да пожелая на всички нас да проявим смелост, да проявим сила, за да можем да реализираме и осъществим нашия научен потенциал на жените в Медицинския университет Пловдив.